Дългоочакваната почивка за някои вече е факт, за другите първа предстои. Надяваме се тя да е изпълнена с много емоции, които обаче могат да ни топлят много дълго, ако успеем да ги увековечим. Как се правят сполучливи и неповторими снимки, ще научим сега от следващият ми гост. Представям ви фотографът Петър Чолаков. Здравей! Здравейте! Добре дошъл в нашото студио. Мерси. Ще успеем ли да увековечим това лято, ако ни даде ценни съвети? Аз мисля, че това лято, особено с техниката, която в момента има на пазара, мисля, че ще бъде доста подобаващо въвлечена. Много хора, като че ли през последните години, непрофесионалисти, така като начин и като хоби, имат желание да правят все повече снимки, да снимат интересни за тях моменти. Съвети, които препоръчвате за хора, които непрофесионално го практикуват като хоби това? Най-важното е с какъв първо да разберат какъв фотоапарат имат, дали от висок или от нисък клас. Ако е от нисък клас, да колкото възможно повече да разгледат функциите преди да започнат да снимат. Тоест тогава нека да започнем с вашите съвети от това какъв апарат да си вземем. Не е нужда е много скъп. Необходимо е само да има колкото може повече настройки, които ви дават свобода да правите неща, които са по ваш вкус. Много често ниски клас фотоапарати ви ограничават. Те са просто с вързани ръце и не може да направите добра снимка. До когато имате малко повече набор от функции, тогава снимките стават малко по-красиви, по-хубави. А добре, кои така функции или настройки на апарата са ни най-нужни, за да подобрим качеството на снимката, която искаме да направим? Най-необходимо на първо време е да преценим дали експонацията, т.е. снимката трябва да бъде по-тъмна или по-светла. Когато имаме, много често, когато снимаме природа, пейзаж, имаме много тъмни участъци и много светли участъци. Когато е в този случай, апарат не може да хване и тъмните и светлите участъци и ние трябва да му кажем какво е по-важно, да снима светлите участъци или тъмните участъци. Не може да лови едновременно и двата вида, нали? Не. Ако принципно най-голямата тайна за фотографията е снимките да се правят следобедно време, при вечер или рано сутрин. При залез? Да, или при залез. Преди залез? Да. По обед снимки обикновено не стават. Особено срещу слънцето. Не, напротив, когато що се отнася до обед, много хора смятат, особено за портретите, че не трябва да се снима срещу слънцето, но не е така. Защо? Така, защото когато човек е в гръб, т.е. нашия обект, така, който снимаме е в гръб, неговото лице е в сянка. Т.е. той не се е намръщил, не се е при... Да. Няма гримаси. Да, няма гримаси и най-важното нещо, което е, не му падат дълбоки сенки от слънцето върху очите, което го прави... Обаче пък фотографът е срещу слънцето, това? Да. Просто слагате една ръчичка, така да закриете фотоапарата и снимката ви става прелесна. Единственото, което е важно нещо, да снимете, сложите апаратчето на... Мисъл, има едно копченце, което е плюс-минус, да го сложите на плюс. Това е едно от най-главните правила. Тоест, това копченце плюс-минус за какво е? То прави плюс, когато е плюс, прави снимката по-светла, когато е минус, я прави по-тъмна. Когато снимате срещу слънцето, трябва да си направите една снимка по-светла, защото апарата се обърква от това, че пада силна светлина върху него. И това общо взето. Същото е правило, когато сме на морския бряг, хората по чедъра, ние сме взели фотоапарата, снимаме. Когато искаме да изглежда хубаво снимката на хората, които са под чадъра, обикновено снимките стават, сянката е тъмна, черна. Да, защото от чадъра пада точно сянката така върху тях. Пак трябва същата случка да направим апаратчето на плюс и тогава снимките, т.е. хората под чадъра, ще бъдат светли и хубави. И така. А добре, защо препоръчвате най-вече след обед или при вечер да се снимките? Тогава светлината е по-мека и контрастите са по-малки. Горе-долу на такава светлина ли говорим? Това е рано сутринта. Тук вече контраста... Аз ги съм ги объркала. Да. Тук вече, ето това е пример за контраст, който е по-слаб случая. Това е много-много рано сутринта. Да. Когато луната в този момент изгрява. Обърках се. Въобще не е рано сутринта. Това е вечерна снимка. Вечерна снимка, когато луната изгрява в този момент. И слънцето залязва. Точно така. Тогава има много нисък ключ и контраст е страшно нисък. По този начин може да направим еднакво добре и луната, и предния план, който е пред нас. На предишната снимка, ако успяхте да видите преди да се скрие последната, как бяхте уловили точно това
огнено-червено и тъмната част от пейзажа. Така, това е времето, когато слънцето още не се е дигнало толкова нависоко. Тогава слънцето, т.е. самия контраст, за който говорим, е малко по-нисък. Тогава може да направим разработка и на тъмните части, и на светлите части. Вече когато малко повече се дигне слънцето, контрастите стават неконтролируеми, поне за нашия фотоапарат. Добре, ние започнахме оттам да си избираме фотоапарата. Казахте, че не е нужно да е най-професионалният, най-скъпият, но все пак да има основни функции. Но все пак един скъп и професионален фотоапарат гарантира ли ни една по-добра снимка, дори да нямаме опит? Как да го настроим, какво да направим? Ами много честно, професионалните фотоапарати имат някои функции, които много хора си купуват и не ги използват. Това мисля, че е грешка. По-добре е да човек наистина се запознае добре с фотоапарата, за да може да изкопчи максималното от него. Един добър фотограф с един много лош фотоапарат изкопчва много повече, отколкото фотограф, който е с страшно тъпа техника и не знае как да използва. Да. Не винаги, аз поне от нашите курсове, които правим, и при мен има хора, които идват с много скъпа техника и хора, които идват с много обикновени апаратчета. И в крайна сметка, човек, когато има вътрешен... усет. Не, усет. Усет да се придобива. Вътрешно желание да направи нещо добро, то наистина става добро, независимо каква е техниката. Дори най-малкия, най-низкия клас фотоапарати имат едни функции, които позволяват... Плющата и минаше. Не само. В смисъл, това са програми, които са примерно дали да е скоростта на фотоапарата по-дълга или да е по-отворена диафрагмата или по-затворена. Те са просто като отведени като допълнителни функции на фотоапарата. Когато човек си разучи фотоапарата, всички тия неща ги има като набор и може да си контролира нещата напълно. Добре, днешната техника, която имаме вече, е съвсем по-добро качество от едно времешното, която е. Аз не съм съгласен. Искаш да кажеш, че апаратите са с лента? Ами не, в момента има фотоапарати, които са от много нисък клас, ценова база, може би около 100 лева, които са равносилни на апаратите на телефона. А има апарати, които са малко по-висок клас, които са малко по-добри, но апаратите от преди самата зора на дигиталките, когато дигиталната фотография навлизаше, мисля, че тогава има дори доста по-добри фотоапарати, отколкото сегашни днешни. Не винаги многото мегапиксели означава добра снимка или добро изображение. А искам да го подчертая. Много, много често хората кръват. Да. Тук има много мегапиксели. Значи това стане перфектно. Да, не е така. Значи зависи колко е голяма матрицата. Големината на матрицата и спрямо големината на матрицата, колко пиксели са разположени в тази матрица. Ако са прекалено много наблъскани тези мегапиксели, както примерно телефоните, малко сензорче с много мегапиксели, снимките не стават по-добри. Стават лоши. Още повече производството на този тип сензори, много често наблъскването толкова много пиксели в матрицата, самите сензори дефлектират по-бързо. Не случайно от близкото минало, ако се забелязали, ниският фотоапарат клас фотоапарати имаха мегапиксели около 14-18, а сегашните камери, които излизат, са с по-малко мегапиксели. Това не е случайно. Прекалено съм била малка, за да помня, че имало 14-18, но обикновено виждам тези, които се продават, че наистина са до 10-12-14 най-много. Да. А защо е така? Ами, производствено така матриците са по-сигурни, т.е. по-дълъг живот, осигурява по-дълъг живот и по-качествени снимки. Когато имате много мегапиксели, там се напрежението, т.е. температурата нараства и изображението се влошава. Организирате тимбилдинг, преди това каза, че и... Фотопленери. И фотопленери. Но разкажи ни малко повече за тях, ето виждаме и снимки, които... Това са снимки от последния фотопленер в Гърция, в езерото Киркини. Това е едно уникално място, където вие може да отидете с лодка и да сте буквално на 5 метра от големите птици. Много интересна е такава снимка. Фотограф да снима всички снимки фотографи. Ами то има една такава сентенция, че най-добре фотографите се снимат един друг. Най-приятното на това място е, че може наистина да се докоснете до девствената природа. Това село Киркини, което е... То е на 10 км от българската граница, съвсем близо е. Под връх Беласица. Вие там може да усетите
живата природа, самите големите птици, които идват всеки ден при вас, може да храните птици, може да ги снимате, може да им се наслаждавате. Всичко, което, което местното производство, което е там, е всичко, в смисъл, се произвежда на место, няма полуфабрикати, всичко е нещо много уникално. Изцяло нашите фотопленери се извършват на фотографски места. Значи фотографските места има значение дали едно място е просто място. Има много туроператори, които организират много интересни места, където може да се снима. В смисъл не, че може да се снима, по-скоро интересни туристически дестинации за почивка, но не и за снимане. Фотографските места са определени там. Там дори да не можеш да снимаш, просто мястото ти носи настроението да се... То ти казва, снимай ме. Много хора ли се включват? Ами много, около 40 човека горе-долу на пленер се организира. В смисъл на даден пленер. Зависи, вече искам да подчертая, че има голяма разлика между фотопленер и тимбилдинг. Добре, нека да кажем за тимбилдинга. Значи фотопленера е място, където фотографи отиват на фотографско място. Ние им препоръчвам местото. Докато тимбилдинга, това са обикновено фирми, които организират хора, които да отидат на дадено място, където могат да се научат хем да снимат, хем да се забавляват. Искам да подчертая нещо друго, което е много... Защо се изроди тази идея, която е за тимбилдингите? Още когато преподавахме, установихме, в смисъл, хората, които всъщност им преподаваме в самото начало, са хора, които са непознати. Това са хора, които са от висшата класа, от хора, които са обслужващ персонал, хора, които са всякакви професии. И в крайна сметка, от самото начало, тъни непознати хора, те стават близки приятели. В момента нашето общество, което имаме фотографското, нашите курсове, надминава над, вече не може, 2000 човека или не знам още колко са, които са хора, които всеки ден комуникират, са близки приятели. Това е много, много, много добре, между другото. Приема се идеята? Страхотно се приема. Още повече, когато, особено когато аз се опитвам да дам някакви трудни задачи, хората в стремежа си да постигнат красотата, се сплотяват още повече и повече. А и не случайно в тимбилдингите по същия начин. Хората, които са в някакво непрегнато отношение един спрямо друг, когато им поставиш една обща, такава, обща задача, цел. Когато трябва да направят нещо заедно, когато трябва да го направят в един момент, те се допитват един от друг, започват да се облягат един, в смисъл, осланят се един на друг. През цялото време тази, как да кажа, нагнетяването между тях изчезва и в един момент, след такива пленери даже, ние сме препоръчвани много и наново от гледна точка на чисто приятелската среда. Има някои програми, които ги комбинирате с така, за обработка на снимки. Да, обработка на снимки. Нужно ли е всяка снимка да се попипне, за да придобие дадения, за който търсим? Аз лично по смисъл преподавам и проповядвам, бих казал, че проповядвам, снимките да бъдат минимално пипани. Просто идеята да се снимат като качествено, като хората, и след което, дори без да я пипаш тази снимка, тя просто си носи всичко останало. Единственото, което може да се прави по една снимка, според мен, е това да се крупне, да се кадрира или най-малкото да се затъмни или светли. Нищо повече. Когато ние го снимаме в един хубав ранен час, даже мога да сетя една много приятна случка от един от пленерите, понеже ние имаме няколко дена, в смисъл, обикновено пленерите са няколко дена. И нали, първия ден организираме такава много приятно пленерче, което казвам, сега трябва да станете тук в 4:30, защото трябва да снимаме изгрева там, нали, контрастите, за което говорим. И имаше ние момичета, които, ние сме дошли тук, както винаги да се забавляваме, не може такова нещо. Това за нас няма да станем. Както и да, отидахме, снимахме и след това си показваме снимките, коментираме, не знам какво си. И в един момент, следващата сутрин, вече вълна програма, всички почиват, обаче двете момичета са фанали на собствена така инициатива, станаха сутринта и направиха подобни снимки и бяха толкова да щастливи. Да останат по-назад. Не, че да останат просто... Мучи забавно, интересно. Трябва да помислим и нашия екип да дойде на един такъв тимбилдинг. Да. Много ти благодаря за това гостуване. Успех ти пожелавам. Вие останете в Така го правят жените и след рекламите по BBT.